Hello, здравейте, за Пликата за Вики Гейминг KD и днес ще кажа много яко клипче. Първо ще се пугнете. Това е най-доброто. Един анбоксинг, сега че го видите. Качествените стоки на най-ниските цени само на Banana.bg. Здравейте, аз съм Бремир Илиев и днес ходих до Екон, за да взема тази пратка, която има нещо по-готино дори от спинерите. И то се казва Бремир Илиев. Добре. Fidget Cube. Fidget Cube. Много благодаря на Banana.bg, че ми го предоставиха съвсем безплатно. И да, нека да го отворим. Да, на тебе всеки път ти предоставят безплатно, брат. Да само гледах някакво клипче с спинер. Дето тия спинери, човек, ги има там долу по сергиите. Има ги точно по сергиите на съборите. Абсолютно същата спинер. На него всеки път безплатно е такива. Ето как изглежда в кутийката. Виждате купа стилията. Така. Вижте го, не мога да отворя. Къса, бе. Очаквах да е по-малък, What the fuck? Какво е това? но явно са по-големи. Това е много добро за хората, които много обичат добро. да щракат с химикалки и така нататък. Много добро. Защото тук има всякакви неща за щракане, въртене и така нататък. Сега ще ви покажа. Едното е да щракате ето това тук. Да, ще изтракам ключалката. Ето. И аз мога, бе. Какъв проблем е да си изтракам лампата? Заби. Ето, бе. И аз мога да си изтракам лампата. Какъв проблема? Ой, заби. Аз мога да изтракам лампата. Това е като бутоните за изключване и включване. Защо не изключвам? Аз там имам ключ. Тук има още нещо, не знам дори как се казва, което просто се върти и може и да се натиска. Напомня ми за джойстик. Просто усеща така и... Ами окей, взимам си PlayStation 1 и почвам да си... Както и да е, нека продължим към другото. Има ето такива въртящи се работи, които ми напомнят за отключването на куфарите, които са с код. Ето. Също така тук топченце, което може да си въртите. Дори не знам на какво ми напомня, но е доста интересно да го въртите. Но чуй кой? Тук има просто място, на което може да си слагате пръста Си слагам пръста. и да правите ето така. Е така да правя. Ето. Нещо като почивка от всички тези щракания. Да, почивка. И това е много интересно купче. Наистина подхожда на хората, които обичат да въртят, щракат и да правят различни такива неща. И определено ще дразните хората около вас, докато издавате всички тези звукове. Да. Струва ли си да го купите? Определено да. На мен просто ми омръзна да въртя спинери и сега това нещо ми се струва много по-интересно и занимателно.
Също така забравих да добавя, че всеки бутон тук издава по-силен или по-лек шум. Ето примерно този не издава почти никакъв шум, докато тези издават шум и то силен и може да дразните хората около вас него. Или с това тук определено ще ги подразните. Ага, днес си го купувам и отивам да дразня учителката. Другите също ми харесват, но не чак толкова. Толкова е приятно и отпускащо. И ето, вече няма смисъл да чупите включвателя на лампата вкъщи. Може да чупите този тук. Окей, значи си го купаш, няма. На мен лично много ми харесва, защото обичам да цъкам различни бутони и така нататък. Но мисля, че и на тези, които не се обличат много с това, пак ще им допадне. И това беше всичко от мен. Ако искате да си поръчате същия... След като кача това видео, сега след малко ще го кача, ще ви покажа как да си направите такова интро. Ще изтегля програмата и ще ви покажа как да си направите интро. Само да... Айде, чао!